Захам пък е. Какво бе си Иван и Таня. И зопне, ама това е добре. Свински паш. Пушкин, Пупо. Има вета. Кой е майстор? Иска я да съм. И двамата. Живи и здрави. Без него трябва. Не, а рачката може. На рачката може, да не се коси бе. А вибрацията да се върши. Свети Боже, свети, крепки си бе смертни, помилуй нас. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, те и на земята. На същия ни хляб дай ни днес, и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое царството и силата и слабата, на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги, и във веки веков. Амин. Бог Господ ти яви ся нам, благословен гляди, Во имя Господне. Бог Господ ти яви ся нам, благословен гради во имя Господне. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, във раждането си запазила девеството и поспението не си оставила света Богородице. Преминала си живота, която си майка на живота. И за своите молитви избавяш от смърт душите ми. И ниме и пристои во веки веков памир. Пустението не си оставила света Богородица, която си майка на живота. И своите молитви избавяш от смърт душите ни. Пресвятая Богородице, спаси нас, ние грешните и смирените. Усърдно сега да се притечем към Богородица и да паднем пред нея в покаяние. И от дълбочината на душа си извикаме, Владичице, смири се на нас и ни помогни. Побързи, защото загибаме нощи грехове, ще прази Твоите ръби, защото Тебе зеничка надежда имаме. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богородице, ние недостойните няма да млъкнем да говорим за Твоите сили. Защото, ако ти не би престоявала да се молиш за нас, кой би ни избавил от толкова беди? Кой ли би ни запазил до сега свободни? Младичице, ние нема да отстъпим от тебе, защото ти винаги спасяваш Твоите ръби от всякакви звени. На Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защото си свят Боже наш и на Тебе слава подобава Отцу и Сину и Святому Духу ни присно.
и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, милосърдене всекосиящающе. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Да внимаваме мир на всички вас. И Духови Твоему, отивен глас пред Ти. Господ е моя светлина и мое спасение, от кого ще се обоя. Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша. Братя, както освещаващия, тъй и освещаваните всички са от едного. Затова той се не срамува да ги нарича братя. Думайте, ще развеся името ти на братята си. Посред църква ще те възпея. И пак ето мен и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, който еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази оногова, когото е властта на смъртта си реж дявола и ти избави уния, които от страх пред смъртта през цел живот беха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Аврамово приема. Защото дължен бе да прилича по всичко на братята, те да бъде милостив и верен първосвещеник, всичко, що се отнася до Бога, за очистяне греховете на народа. Трябва трябва да станем прави и смирени, за да изслушаме Светото Евангелие, мир на всички вас. И Духови Твоему. И Светото Евангелие от Свети Апостол и Евангелист Йоан. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме, да по това време възлезе и Исус в Йерусалим. А в Йерусалим, при общи порти, се намира капалня по-еврейски наричана Битеста, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, кромни и сетнали, които чака да се разпише живота. Защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и разливаше водата. И който пръв влизаше, след разливането на водата оздравяваше, от каквато и болест да бе налегна. А Тебе, Господи, слава Тебе! С мир на Господа да се помоли! Господи, помилуй! За мир от небето, за спасението на нашите души на Господа да се помоли! Господи, помилуй! За мир по целия свят, за Духа Святите Божии църкви, за обединението на всички на Господа да се помоли! За този свят параклит, всичкото присъстващи, може си с нас Божии ръби, и за спасените на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За високо преосвещенейшия наш митрополит Серафим, за честно свещенство, за делото с гърце църковна причина народа на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За православния български народ, за всички православни народи и воинствата им на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За това село, за селата около него, за всеки град, страна и онези, които с вяра живеят в тях на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За добротворен въздух, за изобилието на земите плодове
И за мирни времена на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За онези, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са в плен. И за спасението им на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се освети тази вода, ще даде действието. И следито на Святия Дух на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да слезе върху тази водачно действие на свръх Есенствената Троица на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да бъде тази вода лечителна за душите и телата и прогонваща всяка съпротивителна сила на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да и си изпрати бутен сбавлението и посетно на Йордан на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За всички, които са от Бога помощ и защита на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се просвещите на разум един същата Троица на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да направи Господ Бог Синове наследници на своето царство, чисти чащаването и поръзно с тази вода на Господу да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим от всяка скръбнявена и нужда на Господу да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй. Запази ни, Боже, със своята благодат. Господи, помилуй. Като си спомним със всички свети пред Светата Пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Пристудева Мария, нека сами себе си и един други го целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Към пред Света Богородица да се помолим. Господи, помилуй. О, пред Света Дево, Владичице Богородице, ти си по-горе от всички ангели, по-драгоцен от всички твари. Ти си помощница на обидените, надежда на обезвъждените, застъпница на бедните, утеха на оскърбените, кърмителка на гладните, одежда на голите, изцеление на болните, спасение на грешните, помощ и защита на всички християни. О, си милостива Дево, Богородица и Владичица, със Твоята милост спаси, помилуй благочестивия и христолюбив наш народ. Спаси, Богородица, и помилуй Твоите раби, Светия наш Синод, високо преосвещените и преосвещени митрополити и епископи, и целият свещенически и иночески чин. Правителството, военачалниците, градоначалниците, наше войско и всички православни християни за крилия и чест честен покров. Помоли, Владичице, въплотилия се безсемено от Тебе, Христос, Бог наш, да ни препаши със своята сила отгоре против невидимите и видими наши врагове и ни избави от глад, мор, земетръси, наводнение, от огън, от меч, от нашествие на другородци, от междуособици, от внезапна смърт и от вражко нападение, от вредоносни ветрове, от смъртоносна язва, от всяко зло. Дай, Владичице, мир и здраве на Твоите раби, всички тук присъстващи и може с нас, и на всички православни християни, и просвети ума им, и усърдно и сърдечните им очи, за да се спасят. Удостои нас, Твоите грешни раби, с царството на Твоя Син, нашият Христос Бог, защото е благословена и препрославена Неговата сила, заедно с безначалния Негов Отец, с Пресветия и Благия и Животворящите Дух, сега и всякога и във вечни векове. Амин. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които си се молят, спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които живеят в тези села, дадем здраве, и към това християнско общество се отева да всички милости. Помилуй, Господи, които ни правят, които ни обичат и слушат наши братия. Онези, които са тук, които положителни причини отсъствуват. Помилуй, Господи, и върху се отпени скърби. Помилуй от тях и нас, по великата си милост, избавяйки ни от всяка неволя. Амин. Защото ти си изворът, неизцелен ти, Христе Божи наш. Затова тебе слава, отраз безначалният Твой Отец. С Пресветия и Благия, животворящ, който сега всякога и във вечни векове. Амин. На Господу да се помолим. Господи, помилуй. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, Владико, при рабите си, които ти се молят, и прати Святия Твой Дух и освети тази вода,
и дай на приемащите я твои раби Илинка, Николай, Павел, Полина, Илиян, Павла, Никол, Слави и Илина, Николая, Кристина, Християна, Мирослав, Марияна, Ненчо, Матея, Здравка, Георги, Мария, Васил, Пепи, Ангел, Надка, Йордана, Надя, Ангел, Йоан, Тани, Асимира, Емилия, Теси, Изабел, Сладка, Илия, Владислава, Илиян, Борислав, Атанас, Деница, Александър, Янка, Севдерина, Венцислав, Яна, Алеш, Кристина, Божидара, Марио, Николай, Емилия, Иван, Борислава, Анна, Иван, Борислава, Кристиян, Василена, Кирил, Татьяна, Крум, Радослава, Теодора, Габриела, Красимир, Златка, Кристиян, Деница, Александрина, Георгия, Нета, Бойко, Йоанна, Павел, Северина, Георги, Сил, Самуил, Нига, Любка, Стефан, Галя, Христо, Елена, Таня, Крум, Стефан, Величко, Русица, Николай, Антони, Любовка, Диана, Радина, Валерия, Радослав, Иниана, Юлияна, Домичеда, Ваня, Домичеда, Адриана, Домичеда, Дафинка, Димитър, Кирил, Владимир, Димитър, Иляна, Йоана, Илонка, Цветанка, Станой, Роза, Мария, Иван, Радослав, Симона, Даниел, Йоан, Кристиян, Мария, Кристияна, Владимир, Борислав, Любима, Анелия, Георги, Георги, Любовка, Симеон, Венска, Валерия, Елена, Роза, Евелина, Георги, Георги, Роза, Алекс, Рутица, Павлина, Сашо, Александър, Спаска, Домичеда, Ангел, Домичеда, Спаса, Йоси, Ваня, Адриана, Александра, Тарас, Андрея, Йорданка, Коста, Илиян, Смилян, Анита, Вера, Брайан, Мария, Кирил, Емил, Петя, Максим, Матея, Стоянка, Георги, Кристина, Красимир, Матея, Андрей, Мария, Христо, Искрен, Антони, Гергана, Благой, Писърка, Томас, Петя, Мариела, Кристиян, Маргарита, Валерия, Лимонка, Николай, Веселин, Веселина, Методи, Силдан, Силдина, Мария, Валерия, Благой, Илиян, Елица, Стефани, Влади, Деяна, Алекс, Роза, Велика, Кирилка, Антония, Еспилиан, Мартин, Радослав, Златка, Александра, Антонио, Марио, Асен, Дидяна, Васил, Цветанка, Теодора, Асен, Любима, Стоянка, Николай, Марта, Йоанна, Стефани, Асен, Нади, Куслодин, Никола. Паси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу, на сопротивния дарья, крест охраняя и крестом Твоим жителством. Спаси Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Славному българському народу, нас опротивні славному българському народу, нас опротивні одарує, і Твоє сохраняє хрестом Твоїм життєм. Славному българському народу, а то противні я дарую, і твоє.
Господи, любови Твоя, и благослови Твоя, ние Твое обели, най-православному българскому народу, нас опротивния да руя. Българському народу нас опротивния даруя, і Твоє сохраняя хрестом Твоїм житті. Господи, люди Твоя, і благослови до Своя, Славному Божескому народу, нехто святи ім'я даруя, хто охраняя крестом Твоїм. Ти помілуй. Господи Ісус Христе, Христе Святе, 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 Святе Святе, Христе Святе, Христе Святе, Христе Святе, Христе Святе, Христе Святе, Слушайте, за нас трябва да се случва пълната на Господа и просунта Света Вода в името на Отец, Син и Святия Дух. Амин. Амин. Благославят се и освещава тези ястия от Песо, чрез благодата на Пресвятия и Пресвятия Святия Вода в името на Отец, Син и Святия Дух. Амин. Благославят се и освещава тези ястия от Песо, чрез благодата на Пресвятия и Пресвятия Святия Вода в името на Отец, Син и Святия Дух. Амин. Сърпи на Бога, сърпи ще кръсто. И отново ви повтарям, дансингите ваш, заповядайте на хорото. Още веднъж честит празник на всички и бъдете живи и здрави, благословени ви вашите семейства на празника, на празника, здраве! Ах, мори невравина, Ne veke, toka mi soka, ne veke, se košira oka.